пълнен шаран с домати и лук. Необходими продукти: 1300 грама шаран, 3-4 броя домати, 2 супени лъжици доматено пюре, 2 глави лук, 2 броя моркови, 30 грама гъби, сол, черен пипер, 1 чайна лъжица захар, 3-4 супени лъжици олио, 1 чайна лъжица червен пипер, свеж магданоз, 3-4 скелитки чесън. Начин на приготвяне. Измийте добре почистения шаран. Солете го от всички страни. Обелете лука и го нарежете на ситно. Загрейте олиото и задушете лука. Прибавете почистените и нарязани моркови на полилца. След като зеленчуците омекнат, добавете обелените и нарязани на парченца домати и гъби. Разбъркайте и гответе 3-4 минути. Овкусете с сол, черен пипер и добавете захарта и червения пипер. Разбъркайте и добавете 1/2 чайна чаша топла вода. Добавете доматеното пюре. Разбъркайте до еднородност. С готовата смес напълнете коремчето на шарана и остатъка изсипете в тавата за печене. Поръсете с ситно нарязан чесън. Запечете шарана в загрята фурна. След като повърхността му добие хрупкава коричка, внимателно го обърнете и запечете от другата страна до златист загар. Поръсете с свеж магданоз. Уникално вкусен пълнен шаран с домати и лук. Поднесете с подходяща напитка.